Фондация Америка за България вярва в българският потенциал и за това ние подкрепяме още от миналата година най-добрите български филми. Сега имам удоволствието заедно с миналогодишният призьор на наградата за най-добър български филм да дадем наградата на тази годишния и заедно с госпожа Бъчурова, която миналата година спечели за филмът „Фланьорът“, ще наградим тази годишният победител. Наградата Америка за България за най-добър български документален филм Master of Bulgarian Art на фестивал Master of Art се присъжда на Пътят към Тива, режисьор Николай Василев. Филмът разкрива вътрешната борба на артиста в посткомунистическа България. Тези търсения са разгънати в поредица определени сцени в комбинация с изключителна операторска работа. Къде е човека? Ами, оказва се, че човека не е тук, е на телефона. Господин Василев, защо сте на телефона, не сте тук? Сега ще обясните по телефона, пред микрофона на многобройната публика, която в залата искаше да ви аплодира. Вие сте господин Василев. Първо искам да благодаря и да поздравя всички, които са в залата. Искам да благодаря на БНТ, на Иван Докчев, че направихме заедно този проект. И всъщност да благодаря на цивилизацията, че ни е дала възможност преди телепатията да може да правим такива връзки. В госпожа Бъчурова се намира вашата диплома и награда и може би ще трябва да я почерпите екстра, за да си я получите някой ден. Поздравления! Иначе поздравления. Благодаря много. Да кажа само, че е много хубаво да си първи, ама още по-хубаво да си следващ, защото си по-нов. И дай Боже да им и следващ. Това значи, че фестивала върви напред. Благодаря на Найо и на екипа за концентрираното удоволствие от тези дни. Благодаря, Ники, ще се